Здравейте, приятели! Какво се случва в този епизод? Шаранчето хвърли скоростна кутия. Свалил съм я. Не съм ви снимал това как свалям кутията. Просто условията не ми позволяват. Времето е гадно. Вали. Но набързо искам да ви обясня как ще импровизирам, понеже нямам необходим инструмент, с който да се центровам в родовия диск на съединителя, тъй като скоростта кутия, като се щупи, там някъде, ето я, де отзаре, като се щупи скоростта кутия и докато се опитвах да преместя колата до място, на което да мога да я разглобявам, тук говорим за не повече от 20 на метра пред всяка съединител. Чисто нов съединител, ама запали феродовия диск, сега трябва да го сменям. И какво ще направя, за да се центрувам феродовия диск, за да мога после да вкарам скоростната кутия. Използвам чашка 16, на която съм навил малко тиксо, колкото да ми оплътни по... Айде видим, ще мога ли да ви покажа. Дълга чашка 16 от гидорията използвам, която да оплътни точно по отвора и да може да влезе на блока, така че да ми застопори диска и после да вкарам първичния вал на скоростта кутия. Другото интересно ще бъде как сам ще се кача скоростта кутия, защото все пак се тежи. И съм абсолютно на полеви условия, без необходимите специални инструменти, без подемници. Гледайте, двигателът е подпрян на едно трупче. Маховика иска малко почистване там, че не е нещо страшно. Има тук теме малко петънца, ама мисля, че маховика ще покара още малко. Пък и той е чисто нов, реално е на не повече от 10-15 хиляди км, ама феродовия диск е доста изпечен. Не ми се иска да го връщам обратно. Купил съм се нови. Сега ще ги сложа. Както ви казах, ще ги наместя притискателния с феродовия с помощта на този специален инструмент. Много и специален. И после ще ви покажа и как ще се опитам да си кача скоростната кутия. Или ще трябва нужда от помощ от приятел. Ще видим какво ще стане. Тъй да почнем да работим. Нещо, на което искам да обърна внимание при монтажа на притискателя с маховика, с феродовия диск. На самия феродов диск има надпис Get Beside или там както се произнася, не съм добре с чуждите езици, въпреки че живея в чужбина. Но този надпис означава от страната на скоростната кутия. Тоест тази страна трябва да бъде от страната на скоростната кутия. Когато се монтира този диск, това е изключително важно да се спази, да не го обърнете обратно. Защото мисля, че може да се обърне. Ако не се внимава и не се обърне внимание на това нещо, можете да го поставите обратно и после ще берете ядове и се чудите какво се случва. Те затова и хората са си го написали. Нали? Който е грамотен и разбира езици, който не разбира, има чат GPT и Google преводач. Този надпис е от страната на скоростната кутия. Или е тая, ако няма надпис, е тая втулка, която трябва да бъде към посока маховика, посока двигател. Трябва да бъдат, тук трябва да стои маховика, феродовия диск, притискателния, аксиален лагер, скоростна кутия.
Ето го тук специалния инструмент. Как всъщност съм го направил. Прикарал съм ключа през диска. След което вкарвам там вътре в отвора да влезе. И си заспива. Поне на теория така смятам че трябва да се получи. Ще видим какво ще стане на практика. След което поставяме притискателния диск. Ето го и него. Слагаме болчетата. Сега нямаше време да ги изчистя тях. Ама я мръсни ще карат. А не си поръчахме и болчета, за съжаление. Така. Ай като го сглобим ще ви покажа крайния резултат. Така, намерих се една тръбичка. Съм я сложил ето къде тези напреки. И с помощта на едно такова коланче с една тричотка успях да дръпна кутията горе. Сега не знам, вижда ли са много хубаво. То така маркучи, кабели, други глупости. Ето е кутията. Ей, тук закачих кукичката на колана и отгоре с помощта на тричотката успях да я дигна. Фанал съм кутията на 2 болта, наместил съм я. Сега трябва да хваня другите болтове, слагаме стартера и сглобяваме всичко по обратния ред. Има пак много железа за сглобяване. Те, като дойде ни пита. Дано съм ви бил полезен. Ако ви се случи такова нещо и го правите на полеви условия, нямате необходимите инструменти, това е начина, който аз съм открил. Абсолютно на полеви условия. Без подебници, без специален инструмент за наместване на диска, на съединителя. Това е. Дано съм бил полезен.